Но светлината е задължителна всяка сутрин. Там е винаги си оказва влияние. И сега ще започнем докара нея до 7 дена, след това на останалите седмици, след обяда и вечер избягване. Колкото може повече. Окей, добре, някакви въпроси? Може ли през прозореца да се гледа светлина? Може да, но ефекта се намалява с до 50 пъти, т.е. трябва да седиш доста повече време. За да може да компенсираш с по-дългото стоене дозата, която е нужна. Окей, някакви въпроси други? Да, два въпроса имаше единият беше за витамин D, а вторият какъв беше? Най-доброто съотношение на витамин D3 към витамин К2 МК7 е 10 000 единици витамин D3 и 100 микрограма витамин К2 МК7. Това е за един здрав човек, възрастен. И вече това е една минимална доза за поддържане. И тук не говоря за костите само, но и за имунната система и цялостното благосъстояние на здравето на човека.